Децата от Обединено детско заведение Пчелица отбелязаха 1 юни по свой начин. Пяха, танцуваха и се забавляваха, като всичко това имаше една насоченост – опазване чистотата на природата и природосъобразен начин на живот. Градината е единственото детско заведение в Казанлък, което работи като екоучилище към сдружение Симфлаг и изпълнява негови проекти. На днешния празник децата от Пчелица показаха, че знаят и спазват принципите на разделното събиране на отпадъци. Децата участват с представяне на костюми, изработени със съдействието на родителите, от рециклирани материали и отпадъчни материали. И съответно ще отчетеме проекта като финансова част тази година, но за следващата година ще продължим да работим по него. По проекта Обичам и пазя гората и водата, той ще продължи следващата учебна година с ясната тенденция да се включим, т.е. да участваме, за да придобием сертификат и знак за качество. От новата учебна година детската градина в Казанлък ще работи по още един проект, насочен към природосъобразен начин на живот, свързан с здравословното хранене.